Сандвич. Най-обичам, като съм си на село, да си хапвам домашна храна. Домашно производство зеленчуци, домашна телешка кайма. Няма по-хубаво нещо от това, бе, хора. Днеска за обяд съм си направил сандвич с телешки кюфтета, салатка, печени картофки, царевичка на скара. Айде да започваме. Няма такава кайма. Картоф. Уникално. Няма по-добро нещо от това да хапваш домашна кухня. Наистина, каквото и да си говориме. 10 от 10. Не забравяй да цъкнеш плюсчето ето тук. Само да напомня, за тези, които не знаят, вече имам и YouTube канал. Може да гледате видеа, които са много по-дълги там. Просто бомба. Просто супер. Няма по-добро нещо от това да сме близо до корените. Село сред природата. На всички ви пожелавам страхотен край на седмицата.